знам какво ще закусим и аз не знам си. Само нещо си направим. Той има. Аз си съм един сандвич ям. После в училище ще се надявам пак там. Ще съм едно кефче и аз. Айде бе, факих, че никога няма. Сега се ядох, тръгваме към училище. Хайде да тръгнем към училище. Хайде, да не закъснеем по. Хора, много си жам. Ще правя този звук, но ме боли гърлото. Сега хора, тръгваме към училището. И отиваме на първия етаж. Сега само да седнат тети. Тези ми са свободни за другите момичета. Те все още не са закъснели, но да, така. Тъкмо на време се тъкна 5 часа. Така че можем много бързо да тръгнем. Абе каква е танчанта? Тук пише изоставено пък. Господине, много се извиняваме за закъснението. Може ли да седнем? Сядайте, сядайте. Така, деца, отворете на страница 159. Десислава чети. Бла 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 бла. Разбрали ли нещо зрачета? Ами не. Аби как не бе? Еми ето как господине. Май трябва да стане ще на добър часове. Аз трябва да кажа на майка ти днес. Изобщо не си добре с успеха ти. Така. Това всичко искам да го препишете от дъската. Бла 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 бла. Това тук е бла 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 бла. Свърши се, може да излизате деца. Най-то после. Айде скриклиме. Айде да направим някакъв канен номер на тия новите. Не е лоша идея, ще ги изчакаме. Ето така. Аре. Това са дъщерите на директора по-точно. Ани и Анастасия. Така. О, я да видим кой е тук. Стойте на страна, ще обикнем баща ми, ще видите какво стане.
Какво ще стане? От баща ми е тут директор. Нашия баща тук е директор, така че се пазете от нас. Ами не, ние просто искахме да ви да бъдем приятели. С вас никога. Мале, какво ще правим? Не знам. Хайде да се качим на горе, сестрички. Хайде. О, тук май не е столовата, така че ще ходим на третия етаж. Ние май не сме гладни, но къде е баща ни? Баща ни е болен, бе. Овки, много си разсеяна, не знам. Това постигне част ли вече? Ами да, това тръгна е. И хайде да си вземем чантите. Здравейте, Никита. Здравейте. Вие какво ще правите? Вас какво ви бърка? Какво ще правим? Момчета, хайде да изпите се вече. Мъжка рана, теб никой не иска да говори с теб. Какво ме нарече? Мъжка рана. Олеле, само смей да му удариш. Добре, спирам. Страхливко. Хайде, ще ви се вземем чаната. Да си тръгваме от тук. Бързо. Ще разгледа всичко на тати. Съгласна съм. И тъй сега хора ще разгледа всичко на родителите си. И ще видите какво ще стане. Хора, много се извинявам, че този звук издавам от гърлото ми, но ме боли много гърлото ми и издавам този звук. Например като този. Извинявам се много. Ако се чудите какво е това е ресторант и тук има един магазин, но ще ви го покажа в другите сериали. Тук малко хора промених, защото това е много грозно. Кой ли бе това? Сигурно са децата, по-точно трябва да се свършили вече. Здравейте, деца, как ми на училището? Ами, не толкова добре, колкото си мислиш, мамо. Защо бе? Какво стана? Ами, после ще ти разказваме. Добре, аз съм сготвила, ако искате да ядете. Ами, след малко ще слезнем да ядеме. Добре, сега се качваме аз нагоре. Ами, хайде, ще ти разказваме по пътя. И сега хора разказва, бла-бла, бла-бла-бла-бла. Сега докато Ани разказва и другата, майката слуша.
какво сте направили тези момичета? Ами да, къде е татко? Ами татко ти е все още на другата работа. Къде? Ами, отиде да си намери друга работа. Значи няма какво. Не, ще бъде в училище, но понеже иска да работи и ще работи в писаря. Ами добре, мамо. Ами аз сега не съм гладна много, така че ще се облека и ще легна. Ами няма проблем. Чао. Чао. Сега да отида при детето да го спа. И той без да спинка, така че ще си легна малко и аз. Колко хубаво, че си дойдох. Прообличам се и направо лягам. Сега хора стана вечер. Сега ще си дойде и бащата от работа, така че отиваме да го посрещнем. И то всички спят, как ще звънна бе човек. Айде сега и аз се качвам нагоре. Дойде ли си? Да, дойдох си. Очаквайте трета част, хора. Чао.